Искате ли лесен хак как да изчистим токсините от нашето тяло? Възможно ли е? Да, разбира се, че е възможно. И как е възможно? С жива вода. Жива вода 11,5. Много лесен начин. Сега ще ви го докажем. В тази чаша и в тази има чешмяна вода. Тук ще направим разтвор на йод, който всъщност ще покаже нашите токсини. Ето виждате така много хубаво плътно отцветени. Това са токсините ни в нашето тяло. И какво сега ще представлява червата? Ето тези накъденки спагети всъщност са нашите тънко и дебело черво. И ето сега виждате колко хубаво потъмняват. Ето сега другата чешмяна вода. Почвате да пиете вода сутринта, нагладно, за да може да си изчистите червата. И ето топлата вода, обаче, да. И сега преминаваме в канген вода. 11,5 канген вода. Ето виждате, веднага почва да изсветлява. Веднага почва да изсветлява. Същото се случва и в нашето тяло, в нашите черва, в тънкото ни и дебелото ни черво. Така че ако наистина искате да почистите вашите черва и да проявите този лесен хак, много лесно може да го постигнете с 11,5 канген и да изчистите вашите черва съответно. Изцяло подобрите вашият имунитет. Или променяйки само едно единствено нещо, водата, можем да променим изцяло живота си към по-добро здраве.